И здравейте, това е клип на Drakensang. Първия се бъгна и се ядосах батяката, че сега ще започна от ето тази част. И ще изпълняваме мисии. Так, виждате. Да, и аз след малко ще дойда, само ще правя. Да, това е Гарбос, нашия ютубър, който каци клип днеска. И той е роден днеска в YouTube. Знам. Той сега че един клип. Той е лъжец, не го слушайте. Я. И това е Drakensang. Той лъже, че снима. И здравейте хора, това е моят трети епизод на Drakensang онлайн. И този път Пеньо 9 снима със звук. Да. Ще път не снимаш. Но може да го чуете в моя клип. Да. Ако в неговия пак не се чува. Ера. Пеньо, ти къде си? Аз съм в града на зомбитата. Това в предишния там, където ме чакаше на кон. Не мога. Не, аз идвам при теб, Човек, аз нямам телепортване и смет съм много сърда. Аз имам връщане. Връщане. Ти какво изпълняваш? Аз изпълнявам влиянието на златото. И аз. Аз съм на втора част. Аз съм на първа още. Първите два клипа. Единият клип се качи, втория сега се качва. В момента, докато снимам третия. Първият се качи, втория се качва, докато снимам третия. Има коледен апдейт, където има коледни коне и някак не може да си слага костюм на дядо Коледа. Не идвам при теб, само да избора всички трупове. Пеньо, ти ми ги биеш, тенкю, че ми ги биеш. Аз минах тази мисия вече. Видя ли дядо Коледа кон и дядо Коледа? Здрасти, това съм аз, The Evil Mage 9. Ето го, Пеньо, вижте колко е грозен, чакайте, ела, Пеньо, ела да видиш колко си грозен. Вижте го колко е грозен. Не бе, много съм пасив, бе. Човек? Би ми. Ето, искаш ли ти ги бия? Следвай ме. Чакай, че тук си изпуснам едно нещо. Абракадабра! Убихте. Брат, има апдейти по атаката ми. Преди моята атака вледеняваше, а сега вместо ги вледеняват, той ги... Снежен човек, без нас. Къде е? Чакай, къде е? Не го виждам. Ела при мене, тук е снежен човек. Само да си ги сложа. Виж, това е като ти рупя. Къде е снежен човек? Къде си ела? Къде е снежен човек? Къде? Тука. Пуснах си гъбите. Смърдящи гъби. Evil Mage, чакай да си изборят труповете. Аз, брат, вече ги изпълних. Ела тук да ми хелпнеш, Пеньо, хелп, Пеньо, хелп. Трябва да говоря с Бейлин. Как там се казваше? Evil Mage, убили сме 17. Evil Mage, не меч. Помагам ти, ако искаш. Идвам при теб, нямам телепортация, затова ще закъснея. Тук може да си ги препара. Аз не мога, нямам телепортация. Ай, помагам ти. Аз съм твоя бодигард. И малко ми опадва, да знаете хора. Още един снежен човек без нос. Трябва да намерим и захарно цвекло. Опет, започнах да бия теб вместо чудовище. Кой на си го имаш? Първо искам така. Ти дай на огън! Виж как се бе, така. Късно е! Има нови зомбита, Пеня. Шо? Ми загледай се и виж. Не са като старите. Някакви снежни са сякаш. По-бели са. Не си играл играта и ти се струва така. Защо ми уби зомбите той пак? Брат, вече сме приятел. Трибукс. Той е трибукс. Чекай, аз стигам към Бейли. Да се чакаме там. Ти стигна ли до там? Стигна ли до тази мисия? Не, трябва да отида при Бейли. И си изпълнявам нейната мисия. Чакай ме, чакай
стой там, Пеня. Стой там, където си би с зомбите. Аз минавам по моста. При Бен. Само да говоря с някакъв. И да избия тук няколко зомбита. Зомбита, бе. Кромбита, бе. Не са зомбита, а кромбита. И бамбур. Джермин, Жената войн Бейли. ти до нея ще стигна. Да. Това нещо ти подсказва. Това го Аз сега апгрейд. го правя до нея. Чакай, Пеня, стой там. Трябва да убия 20 немърти. Старото гробище. И ако питате какво е това, това е... Как ще трябва да ходим да убиваме? Ти в акта крипто ли отиваш? В акта крипто. Още един снежен човек. Пеню, ти в акта крипто ли Не, отиваш? брат, трябва да бия просто кокален боец. След като ги убиеш тия кокални бойци, ще трябва да таковаш. Ще трябва да ходим в акта крипто. Брат, ама белите войни са малко по-бели. И зомбитата. Добре, бил си прав, че са малко по-бели. Да, коледно е. Искам... Чакай, в магазини има ли шапки? Брат, ако си... Искам Трябва да да помогнеш, Пеню, много търся шапка. Преня. Много кокали, много. След съм, брат. Заед съм, трябва да качвам. Убивам ли ти, Пеня, убивам ли ти? Ами, да, мисля. Я уби нещо. Чакай, Пеня. Човек, защо понякога ги заледявам, понякога ги отблъсквам. Да, дами и господа, това е трети епизод. Дами и господа, това е моя епизод. Той участва в моя епизод. Краде ми клиповете! Краде! Ти си крадец. Как ти си крадец, убих един от първия път. Навигацията ми се щупи. Добре, човек, че ми дигаш левелите. Аз нищо не правя, само се разхождам и дигам някакъв левел. Ясно. Печели левел. А сега? Мисълта ми приключи? Да. Ти дигнах седми. Не съм. Аз почти стигнах да говоря с жената Бейли. Това хора цялата карта и са добавили нов кораб на картата. Къде? И са добавили нов град, Хелиус. Откъде знаеш, че е нов? Ами брат, преди го нямаше. Откъде знаеш? Всички ли градове знаеш? Не, но знам картата наизуст. Не, брат, що си прибели, аз трябва да съм там. Там ми е мисията. Брат, искам телепортване. Я чакай. Искам телепортване. Къде е то Хелиус? Брат, бие ли ти ги в момента? Да, 5 от 20, 6 от 20. А сега? 8 от 20, 9 от 20. Не съм добре. А сега? Да, и аз бих един. 13 от 20. Ти уби ли ги? Аз ги убих. Ето, бия ти Тя ги. продължавай да ги биеш. Продължавай да ги биеш. Мерд, не ми стрели около мене. Как да не ми стрели? Бори с жената. Бей. Ей! Бори с мен. Как те гоня? Трябва ще ти ги убивам. Аре, в кралската крипта. Помниш ли аз? За 11 лева, аз ги убих на 9. Ние сме 7 брат, а ние сме 14 левел. Ама нали знаеш, че там е самостоятелно? Не, може и с група, нали сме група. Вярно, аре. Аре се вика на магаре. Аре. На човек се дават пари. Нямам пари. Еми, значи ще викам аре. Аре.